И здравейте, ние сме Бързър Гейминг, аз съм Марто. Аз съм Мицо. Аз съм Пеп. И такова, нали, това е гейминг канал, ако не сте се усетили до сега. И е на български, ако не сте се усетили до сега. И ние сме българи, ако не сте се усетили до сега. Не, братле, цигани ще сме. Помозва. Може, а. И такова. Ще качваме клипове, геймплей и няма много идея на какво снимаме, така че мога да дадете продължение в коментарите или... Защото то наистина ще има много коментари. Да. Днес сме много известни типове и знаете. Нали така, защото сме пичове и сигурно ще ни харесате, бе. Какво ти искате да правите, бе? Ако искате да се абонирате, абонирайте се веднага. Съюз, да, абонирайте се, харесвайте Абонирайте се. клиповете, гледайте ги и така. Ако кажете нещо лошо за нас, ще ви изтриеме акаунта. Не, шегуваме се, не сме такива. Да, не. Може ни хейтвате колко искате, Ма верно, приеме си всяка критика. защото ние подлежим на такава. Да. И това от нас. Аре, до нови срещи. Чай всъщност и такова. И да не забравяме да кажем, че тук Марти е идиот. Да, Аз най-моля. дия. Нови срещи.